приех да бъда в листата на Българската социалистическа партия, защото не обичам хора, които се местят от партия в партия на всеки 4 години. Аз не съм членувала в никоя партия, а и тези хора тук от листата, които виждате, единствено членуват в Българска социалистическа партия, а половината от тях са гражданска квота, такава каквато съм и аз. Както чухте, председател съм на Тракийско дружество Тракия. Действително, ние гражданите имаме големи права и трябва да упражняваме. И аз приех да бъда в тази листа, защото при мен сигнали има много от гражданството и искам да ги отстоявам в този бъдещ общински съвет. За да се случат всички тези неща, вашите гласове да бъдат чути, че някъде в селото няма ти лампа, някъде нещо друго, което трябва да се направи там, трябва, след като пристигнат тези сигнали до нас, съответно ние да гласуваме и да решим проблема. Но преди всичко този проблем трябва да дойде от кмета на селото Ярослав. Имах възможността с Ярослав да се запозная на една екскурзия в Турция и бях очарована от това момче. Момче с идеи, красиво, симпатично, ще работи и с младите, и с възрастните, а това е много важно за едно село. Аз лично ви обещавам, тъй като Николай Динков, инженер Николай Динков, ви обеща, че ще направи среща във връзка с европроектите, по какви европроекти трябва да кандидатства селото, аз пък ви обещавам за културно-масовите мероприятия. Защото, действително, селото има нужда и от отдих, имате нужда, не знам дали имате пенсионерски клуб, ето, някаква зала, където да се събирате, защото вие също имате нужда да си празнувате празниците, и Бабен ден, и Коледа, и всички други. Виждаме много млади хора имате тук, много млади дечица. Те също имат нужда от условия, където могат всъщност да развиват техните способности.